For Bulgaria to try and get something. It is the jumper from Ivanov. Конико.
4-5 секунди разлика между двата часовника. Тук вече е страхотно. Пък събира изцяло защита Венц Петков. Страхотна работа на Гергов за този чадър. Чадър обаче и на Андрей Иванов. Target. Eventually Bulgaria get a shot away, comes up short. Great work from Ivanov on the boards. Well, he's been a monster.